Get ready with me за кино. Ще тестваме няколко нови продукта, докато се оправя. Напоследък толкова нищо не правя, никъде не ходя, че чак си е събитие, че и на кино ще ходя. Имам ето този крем, който изглежда много луксозно, на български бранд и пише, че е идеална основа за грим. Бива бързо, наистина изглежда обещаващо. Съзнах, че доста от продуктите, които използвам и са нови в колекцията ми, се изпъпчвам от тях. Ще да започна да ги проверявам на един сайт, в който проверява дали съставките са комедогенни. Супер досадно е, но пък така реално ще избегна това да се изпъпчвам нон-стоп. Мога да разбера защо марките трябва да слагат комедогенни съставки, не знам. Каква е идеята? По-хидратиращи ли са? Дали това е един кръговрат, в който продават такива продукти и после си купуваме продукти срещу акне? Отгоре ще сложа и един бронзант, който ми е нов на Physicians Formula. Изглежда ето така и уха е невероятно. Рони се малко, но това е положението. Доста е пигментиран. Си оранжевее. Ружът на Trendy Tub. Обожавам го. Следък си правя такива прически, които да ми предпазват косата. Реално не искам да си я горя. Пробвах и да си направя такива кадрици с шал, тъй като не искам за нищо на света да си рискувам съня. И само с шал ми е достатъчно меко, за да мога да спя. И се получиха. Станаха много яки. В офиса ми е много студено и съм си взела една печка, която се духа срещу мен, въпреки че има климатици и отопления. Аз съм много зиморничева. И реално осъзнах, че тази печка супер много изсушава въздуха около мен. И съответно и косата ми. Сега съм по-скоро склонна да мръзна, отколкото да си унищожа току-що подстриганата хубава коса. Както знаете, зимата всички се чувстваме доста зле поради липсата на слънце, но аз си осъзнах още една причина, поради която се чувствам зле, и тя е, че изобщо не правя крачки. Лятото се съсипвам да ходя и сега като си погледнах крачкомера, имам 2000 крачки на ден. Че сега съм се заела с мисията да ходя повече, независимо, че е зима, и тествам тези сенки, които имам от отдавна и още не съм ги пробвала дори. Розови много ще отиват на червилото. Сложих си от тази пудра, която е счупена, но към момента не мога да открия по-хубава пудра от тази на Essence. Тези, които са бейкинг пудрите, не ми харесват. Има само една, която ми допада. Препоръчайте ми някоя хубава. Видях, че на Weibo има една, която много хвалят из TikTok. Знам, че по принцип гела трябваше да си го сложа първо, но по-добре късно, отколкото никога. Всъщност аз не ви казах какво ще гледаме. Ще гледаме докато вечността ни разделим. Аз супер много харесвам Елизабет Олсън, много ми е сладичка, така че се надявам филма да си заслужава. За сега оценката му е 7,5 от 10, което е доста добре.